И Исус му рече: Прогледай, твоята вяра те спаси. Брати и сестри, днешната неделя е поред 14-та след неделя подир Въздвижение. Евангелският разказ от днес ни разказва за един слепец, Ерихонец, който имал такава силна вяра, че силно се извикал към минаващият Господ: Иисусе, сина Давидов, помилуй ме. И знаете ли какво му отговорил Господ? Прогледай, защото твоята вяра те спаси. В днешно време, навсякъде около нас, можем да чуем думи за вярата, за множество чудеса, постигнати чрез вяра. Вяра, която е истинска, непринудена и най-вече искрена. В много от словата на светите отци и на църквата можем да срещнем мисли за духовната слепота, за тази страшна духовна болест, която ни пречи да видим нещата такива, каквито са в действителност. Истинска трагедия е, ако придобием духовна слепота, но още по-голяма е, ако не я усещаме и не я разбираме. Днес много от хората страдат от тази коварна духовна болест, покоряваща не телесните, а по-важните духовни очи. Представете си каква силна вяра е имал този човек, лишен от зрение. Той само чул, че Христос минава и през неговият град и решил да направи крачката, а именно да поиска искрено от Бога само едно нещо – да прогледа. Да, Господи, казва слепият, да прогледна, за да мога да видя Тебе, жизнодателя и спасителя. Да, Господи, искам и аз да видя макар само с телесните си очи това, що си приготвил за света. Искам, Господи, да видя Твоята велика милост към нас, човеците, потъннали в тази гибелност, в тази духовна пропаст, в която трудно се справяме. Но ето какво му отговорил Господ. Прогледай, човече, прогледай и виж. Погледни какво съм приготвил за спасението ви. Погледай моята жертва за вас. Виж и разбери, че аз съм Господ, защото аз бях с твоите предци в Египет и оттам ги изведох. Аз бях този, който съпътстваше великите царе Саул, Давид и Соломон. Аз съм този, който говорих чрез пророците. Аз си въплатих, за да спаси погиващото човечество. Стани, вече не си сляп. Виж ме, погледни ме. Виж своя Създател, приел човешка плът, за да изведе народа си. Този път не от робството в Египет, а от духовното робство. Можем ли, брати, да придобием и ние такава вяра, каквато имал и този сляп човек? Да имаме и ние поне малко искренност в духовния си живот, който е изпълнен с много лицемерие и корист. Можем ли, братя? Разбира се, че да. Обаче как? А именно, да придобиваме с внимание духовните добродетели, да пребиваваме вътре в себе си, да пребиваваме не в мислите, които са контролирани от мозъка, а в чувствата, които се намират в сърцето. Да, именно там да пребиваваме. Там трябва да бъде умът ни, като всячески се стреми да намери мястото, където е сърцето. И след като го намери, вече се цяло там да пребивава. Защото Бог влага в човешката душа истинското знание за Него. Един от отците на църквата разказва за един старец, който казвал: Радвайте се с мен, сега аз съм цар. Как така си цар? Го попитали неговите обкръжени. Възцарил съм се над страстите, отвърнал старецът. Макар толкова смело не всеки може да се изрази, но такова състояние в християнството е съвсем естествено. Това е и целта на живота в Христа. Брати и сестри, днес с вас чухме разказа за слепия, който прогледнал. Днес с вас се уверихме, че истинската вяра е тази, която ни спасява
и само ако я изповядваме с искрено сърце, можем да я усъвършенстваме. А това усъвършенстване става в духовния живот. Там, където действа невидимата за мнозина благодат Божия, в която се крие истинската духовна красота, която нито времето, нито болестта, нито старостта, нито смъртта, нито друго нещо подобно може да я унищожи, а точно обратното, да я разцъфти, да й помогне да даде стократен плод. Амин.